Какво може да направите, ако застраховател не ви плати обезщетение? Застрахователят ви предоставя писмен отказ, в който ясно са посочени причините и правното основание за него. Запознайте се подробно с аргументите на застрахователя. Възможно е отказът да се основава на изключения или непредставени документи. Подайте писмена жалба до застрахователя и изискайте преразглеждане на случая. В жалбата си изложете вашите контрааргументи и представете доказателства. Можете да се обърнете към Комисията за финансов надзор относно отказа на застрахователя. Те ще проверят дали застрахователят е спазил процедурите и законовите изисквания при уреждането на претенцията. При пълен отказ за изплащане на обезщетение е препоръчително да потърсите консултация с адвокат. Ако всички извънсъдебни опити не доведат до положително за вас решение, можете да предявите съдебен иск. При въпроси може да се обърнете към екипа на SuperHelp